всички разбирате, господин Иванов е в основата на заредяването на децата между първо и седмо училище. Стереотипно мислене. Не е стереотипно мислене, това е самия факт. Това е самия факт. Вие започвате, трупате първоначалния си капитал по този начин, нали? Да, нали така започваш? Какво? Така трупате, извинявайте, много ви се моля, аз съм свободен журналист, да говоря каквото си искаш. Не, взеха ни пари от едни китайци. Така, окей, добре, взехте, училата са ми скъпи, да? Взехте едни пари от едни китайци. Кой учила няма ти трябва повече? Взехте едни пари от едни китайци, взехте и оръжие от едни китайци. Аз оръжие си китайци. Започнахте нещата, така. Знаете ли какво прави от там нататък, господин Иванов? Също е този. Дай ми последния абзац. Който го представих навсякъде. Да, там е моя юрист, господин Иванов се обърни към него. Господин Иванов прави първия организиран обир в Република България. И така той поставя началото на това, което го виждате днес. Той е принуден днес да се... видя ли, че вчера са се били в университета пак? Само искам да ви кажа къде стигат хората, когато правят така. Екшенът се разви много кратко, едно към едно с плана. Ива е шофьор и седи в колата, която е паркирана зад площада с запален двигател. Томката е разпоредител и звукови ефекти. Работата има да обърше чакащите и охраната. Забележете, без да ги наравява. Не иска на някоя бабичка да й се случи нещо лошо, естествено. Функцията на томката е да вика непрекъснато. Това е обир, всички на земята. Да създава паника и да хвърли едни безобидни китайски бомбички, които звучат малко като непрекъсната стрела. Ние с мишката сме отдел финанси. Влизаме през вратата за решетката, натръшкаме лиолките и им вземаме парите от бюрата, касите и малките чувалчета в задната стаечка. После всички изчезваме абсолютно легално. Абсолютно, аз го добавя, не си го написал. Няма проблем. Слизаме от колата и журналистика. Късмет, момчета! И звучи доста нервен. Аз ви тупвам гора, но се усмихвам. Спорто, братчето ми, всичко ще бъде окей. Влизаме в почтата с бодра стъпка и в предверието се слагаме скиорски маски, които скриват лицата. После изчакваме тонката да метне първия фишек и необезпокоявани с Мишо влизаме зад решетката през незаключената врата. Аз се засилвам като Майкъл Джордан, скачам на едно бюро и от него увисвам на камерата, която веднага се чупи и пада на земята. До този момент тонката е казал вече към 50 пъти това е обир и не спира да хвърля фишец. Настава страшна лудница и хората реагират по най-различен начин. Повечето просто са в шок и не вярват какво се случва, някои крещат, но не се вижда да има проблем. Мишката вече успял да напълни един сак на половина, защото е нагазал гишето от топлофикация. Така ли, няма само те да крадат тя. Аз хващам една лелка и я набутвам под бюрото, като я държа не много нежно за косата и се вещявам. Всички на земята, чувате ли персонала? Ще ви позастрелям. Това го казва той. Не, че имам с какво, но мачките залягат. Все едно са от националното бюро по националния отбор по залягане. Аз започвам бързо, без да се помайвам излишно, да пълня моя сак. Мишката се мести на другото бюро, а тонката, явно отекчена от това е обир, започва да крещи някакви несвързани работи и се забавлява много, съдейки по усмивката на лицето. Аз приключвам с другото бюро и вземам две много симпатични чувалчета от една маса зад него. Дете ли има тук? Какво беше този? Този роман е забранен за малки деца. Така. Преди да се изнесем, късаме всички слушалки на телефони, които забелязваме пред бюрата. После излизаме и аз по вече изпитан модел чупи ключа от ключалката. През това време тонката къса слушалката на телефонните кабинки, а димката, която вчера сме направили от станьол училищни линейки и вестник, вече започва да дими яко. Хората си лежат на земята и се правят на препариране. Ние излизаме спокойно, минаваме отзад, качваме се в колата и изчезваме. След половин час вече сме у нас с парите, а Иво е навън с задачата да изгори маските, драгите, ръкавиците и саковете. Въобще не боля парите, а ги мятаме в един кашон под леглото и излизаме да пием бира в пицарията до блока. Сядаме до телевизора и точно засичаме новините. Казват и за нас нещо от сорта. Организирана банда от 6-7 души е обрала еди кой си почтенски блок, води се разследване. Това си господа, защото аз го казвам. Аз поглеждам пичовете, които нещо са се умълчали. Какво става, бандити? Не се правете на луди. Признайте си, че беше страшен кеф. Браво! Браво! Браво!
Едва ли е страшно е кеф, господин Иванов? Така. Да. Така. Ти обирал ли си почта някога? Не, аз в интерес на съда в почта почти не съм влизал. Но това е друга тема. Да знаем как се развиваш, няма да влизаш. Добре. Не, аз повече никъде няма да влизам. Благодаря ви за очилата, че ми ги върнахте. Наистина съм много скъпи. Пак ще ги взем. Добре. Повече няма, със сигурност няма да ви провозим с повече отказ от миналата, поради проста причина, че удоволствие от това да се прочета и да се види за какво става въпрос. Петър Иванов, стоящи тук, дясно от мен, неговите две десни ръце, стоящи от дясно от мен. И една лава. И една лява ръка. Люси. Имат следния въпрос. И той към всички вас. Кога най-сетне ще прочетете тази книга? Прави се, как се